Когато руският президент Владимир Путин обяви началото на специална военна операция, отговорът на Запада беше изключително предпазлив. Президентът на Украина Владимир Зеленски непрекъснато молеше за създаване на забранена за полети зона над страната му, но НАТО отхвърли всичките му искания, опасявайки се, че украинската криза ще ескалира в глобална. Ако започне нова световна война, тези шест страни вероятно ще подкрепят Русия, пише Daily Express. Пакистан. В навечерието на инвазията пакистанският премиер Имран Хан бе на двудневно посещение в Москва. По време на него той отхвърли исканията на Запада да говори срещу Русия. Какво мислите за нас? Че ние сме ваши роби и ще правим каквото ни кажаете, заяви той. 69-годишният премиер коментира, след като 22 дипломати публикуваха съвместно писмо до пакистанското правителство, в което го призовават да се присъедини към резолюцията на Общото събрание на ООН, осъждаща руската атака. Но Пакистан остана една от малкото държави, които се въздържаха от гласуване. Искам да попитам посланиците на Европейския съюз, вие изпратихте такова писмо и на Индия, добави Хан. Китай. Въпреки че Китай се опита през последните седмици да се дистанцира от Русия, той не осъди нахлуването и кратко в Украина. Вместо това Пекин подчерта ангажимента си към неутралност и определи руско-китайските отношения като стратегическо партньорство. И подобно на Пакистан, Китай се въздържа от две гласувания в ООН за руската агресия. Индия. Индия заяви, че западните санкции не са отговорът на войната между Русия и Украина, но е под все по-голям натиск от страна на САЩ да осъди президентът Путин. Доналд Лу, помощник държавен секретар по въпросите на Южна и Централна Азия, каза миналия месец, време е Индия да се дистанцира от Русия. Москва е най-големият доставчик на оръжие за Индия. През 2018 година страните подписаха договор за доставка на руски системи за противовъздушна отбрана с 400 на стойност 5,43 милиарда щатски долара. Южна Африка. Ръководството на Африканския национален конгрес, управляващата партия в Южна Африка, се върна към приятелските отношения с Русия от времето на студената война. Джейкъб Зума, бившият президент на Южна Африка, наскоро каза, че президентът Путин е миротворец, а западните страни са насилници. Въпреки че Зума говори само от свое име, проруските възгледи на АНК са добре известни. Бразилия и Мексико. И двете страни отказаха да наложат санкции на Русия, а също така се въздържаха от обвинения в агресия. Мексиканският президент Лопес Обрадор, ляв популист, каза, няма да налагаме никакви икономически ограничения, защото искаме да имаме добри отношения с всички правителства по света. Президентът на Бразилия Жаир Болсонаро обяви, че ще остане неутрален спрямо Украина. 66-годишният Болсонаро гостува на президента Путин миналия месец и каза, че докато Бразилия купува голяма част от своите торове от Русия, той не иска икономиката и кратко да бъде засегната от заемане на страна.